Добър вечер на всички. Вие сте на канала Доктор Пасков. Надявам се, че вече сте си направили абонаменти за клуб Пламен Пасков, където нещата се стараем да ги пускаме максимално оперативно. И ако сте забелязали, днес извадих от канала Хроники, за да пусна нарочно на живо едно миналогодишно предаване, посветено на днешната дата. Днешната дата е годишнията от смъртта на генералисимус Сталин. На една фигура, която е като пробен камък и като лакмус за определене на хората кой какъв е, що е и така нататък. Той не остави никого безразличен към делото, към съдбата си и към всичко останало. Така че мисля, че е добре, една голяма част от вас гледах, че участваха в това предаване и даже гласуваха, като не видях нито един, там имаше анкета, ако си спомните, който да избра опцията, какъв е изобщо този Сталин и какво изобщо е, за какво напитате. Около 79%, ако не греша, гласуваха за това, че оценката ви за личността на Сталин, за политика Сталин и за епохата на Сталин е положителна. Имаше по 10-12%, които гласуваха малко по-различно и останалите, да, така беше. Така че, да не се разсейваме, очаквам от вас харесванка, очаквам от вас коментар, съответно разпространение на това видео на живо по възможност, така най-добре се възприема от алгоритмите на YouTube, които напоследък май започват да се събуждат, ама вяла такава, анемична, слаба работа е, деца казва. Не знам, няма значение. Може да ни подкрепите естествено финансово, единствено и само строго доброволно, чрез суперчат, супер благодарност, супер стикер, абонамент в Бусти, в Patreon или спонсорски абонамент за нашия канал. От всичко изброено, за сега и в момента мога да споделя първите трима по време с супер стикерите, защото не знам защо, но явно в нашия канал друго не се ползва. Първи по време за тази вечер беше Biser Systems Laboratory в 9 часа и 32 минути, т.е. преди да започне още предаването. Изпревари всички, така че Стефан също изпревари всички, защото той също беше преди предаването, Българска цивилизация, и на двамата сърдечно благодарим. И Алфа Браво Чарли също преди, всъщност да, 9.36 вече, една минута по-късно след Българска цивилизация, Георги Илиев, като между другото той също е задал един въпрос. Имате ли познат, който да ни разкаже за бомбоубежищата в България? Доколкото знам, тези в Ловеч са изоставени и заключени. Аз съм един от тези познати или запознати, за съжаление. Всички бомбоубежища преди бяха под управлението на една държавна организация, казваше се Гражданска отбрана. Гражданска отбрана беше сериозна организация, бюджетна организация, грижеше се за всичките тия бомбоубежища, които бяха под блоковете, между блоковете или в рамките на града, свързани с комуникациите, където имаше нас като деца са ни водили като ученици да ни показват в мазетата на една част от блоковете по центъра, които бяха оборудвани точно като бомбоубежище. Имаше си легла, сгъваеми, имаше си одеяла, имаше си вода, система за вентилация, за очистване на въздуха, осветление, електричество, генерация. Имаше си всичко направено така, че макар и в малко по-спартански условия, да могат да бъдат приютени едно голямо количество хора в случай на случай, не дай Боже, естествено. Естествено, след 90-та година всичко това първо беше потурчено, разрушено и занемарено. И след като някъде 10 години по-късно се събудиха да видят, че та гражданска отбрана май имаше доста пари, доста имоти, доста такива неща и направиха Министерство на извънредните ситуации, които отначало ги управляваха ДПС, по времето на Тройната коалиция особено, лесно може да се усетите за какво става дума. А за сегашното състояние не знам и честно казвам, не знам дали има смисъл да знам, защото аз всяка сутрин, когато примерно в нашия град, всеки във вашия си град може да го направи, се качва на парка Пеньо Пеня в Димитровград, вляво на хълма, в основата на хълма имаше едни големи, точно пак такива бомбоубежища, където едни раздясали врати, едни вериги, едни катинари и една занемареност от десетилетия. Така че ако нещо там има, първо не се знае кой отговаря, второ кой ще отваря, трето в какъв порядък там ще се ходи. Нещата никак не са шегаджийски, честно казвам. Положението е, трябва да стане като в Украйна, за да може някой да се сети и да каже: леле, бошке, какво стана? И това стана каквото винаги става, когато нямаш държава, когато си колония, когато нещата са максимално зле.
Аз затова съм ви пуснал тази вечер една точно такава анкета, без да знам, че Георги Илиев ще задава този въпрос. Анкетата е: притеснявате ли се, че България ще бъде ударена от към Иран заради базите на САЩ в България и летището Васил Левски? За изписването на летището Васил Левски не ми стигнаха количеството знаци, които разрешава YouTube. 4 отговора. Да, особено ако продължи. Тук пак количеството знаци е ограничено. Войната имам предвид по-дълго. Не, достатъчно далече сме и сме невъвлечени. Пак нямаше възможност да допиша цялата фраза. Невъвлечени във войната имах предвид. Трето, не мога да преценя. И четвърто, НАТО ще ни пази. Предполагам, че имаме 2% шегаджи от 113 гласа, което вероятно са от 2 до 3 човека, които са избрали, че НАТО ще ни пази. Аз уважавам такова чувство за хумор и разбирам защо цифрата не е голяма. Но за тази вечер си имаме едно друга тема, която иначе няма да можем да обърнем с лопатата. Времето вече си върви неумолимо. Искам само 3 от нашите, които публикуваха нещо по въпроса, да споделя. Първият от тях е Велизар Енчев, който съвсем накратко го е направил. Виждате, надявам се. Апропо, кога президентката ще се произнесе за войната срещу Иран, както осъди войната срещу Украйна? Ако Путин е агресор, какви са Тръмп и Нетаняху? Само за Русия ли важи международното право? И е приложил снимката, че Йотова войната в Украйна е агресия на Русия, да върнем Европейския съюз начало на преговорите за мир. Всичко много хубаво, само че въпроса на Велизар Енчев е, меко казвам, повече от основателен и повече от изискващ някакъв отговорен отговор, нарочна тавтология. Само че от Илияна Йотова не се надявам да чуем нещо такова. Аз даже от Румен Радев не очаквам да чуем нещо такова, каквото всеки един човек си мисли, нормален човек. Но какво да се прави? Дахер фари дахер. Един материал, който според мен задължително трябва да го споделя с вас, защото това е въпрос на до някъде ценностна система, кой за какво се бори и за какво воюва. Не само се бори на думи, а воюва. При 3 дни на 2 март го е написал, 26:31 минути е публикуван. Ей, това да си най-големия мазен гнусен лицемер на земята. На тая особа най-малко и пука за жените в Иран. Жените в Саудитска Арабия и Катар с точно толкова права бяха десетилетия дори по-зле, но не сме видели тия зомбита да искат смяната на режимите там. Нито пък се обадиха за ислямистския режим в Сирия, където забраниха да се смесват жени в градския транспорт и да носят бански на плажовете, да не говорим за гоненията над малцинствата. На тая пача ни идва на акъла, че далеч не религията им пречи на американците. Американците са окей да финансират Осама Бин Ладен срещу съветите в Афганистан, да използват ИДИЛ и Ал-Кайда в Сирия и да издигнат техния лидер за президент. Окей са си с останалите терористични режими, не са просто окей, те ги правят и те ги контролират, финансирани от Катар и Саудитска Арабия, но изведнъж се сетиха за ислямизъм, който всъщност случай е доста спорен. Когато на върха на Иран бе антиислямист и секуларист като Мусадък, образован в Париж, това не спря американците да финансират ислямисти срещу него през 50-те години и да го свалят, защото искаше иранците да си управляват петрола. Така че айде да не се правите, че ви интересува за иранските жени и чак лицемерно по инерция дерете гърла за тях, защото сте очевидно жалки и гнусни лицемери. Същите жени, които ще бъдат потопени в кръв, защото иранският народ гледа на англосаксонците като на пиявици. Може би злобеете срещу иранците, именно заради това, защото не са си свалили гащите като вас. Вие, които мразите народните песни и хора, музика и веете знамена на чужди държави и жлъчно се подмазвате на чужди интереси. И ако върнем лентата назад, заспали пуйки такива, издигам глас на протест. Като ветеринарен лекар в защита на пуйките, няма такива тъпи пуйки. Дахер, да си имаме уважението, затварям скобите. Самия Аятола Хомейни бе върнат в Иран с френски Air France с директен полет от Париж, а снимката му стана култова на времето. В Париж, където за последно е бил иранският религиозен лидер, преди да бъде пратен в Техеран. Американци и французи му помагат с идеята да не позволят да се качат комунисти на власт в Иран, а кореспонденцията между Хомейни и Джимми Картер е добре запечатана в историческите анали. На американците никой не им е виновен, че са толкова алчни, че дори най-големите им съюзници се превръщат във врагове. Затова айде малко се засрамете с тия ислямисти и права на жени, защото първите, които играят с тях, са САЩ, когато им изнася. САЩ отвличат и убиват лидерите на 2 от 5 най-богати държави на петрол и всички трябва да се правим на глупаци, че уж е заради нещо друго. Всъщност тези мазни лица и говеда, дахер,
Не пипайте говедата, няма такива тъпи прости говеда. И такива подли говеда няма. Като познавач с 40 почти годишен опит го твърдя. Дахер, говедата, не пипай. Служете ни някъде на власт. Американците реално казват на иранците: нямате право да сте умни и да строите ракети, трябва да сте безмозъчни като арабите, да едете и серете, нищо друго. И да се подчинявате, а петролът ще ви го вземем. Бъдете тъпи и послушни, като арабските, вижте какви лъскави сгради им построихме. Ето, преведох ви го в прав текст, което някак на иранците и тъпото им пусто самочувствие не им изнася, а заради него все си патят и накрая ще изгорят, което, признавам, не е дълновидно. А и ислямът ги върна десетилетия назад. Просто нека да кажем по телевизиите: абе, ние сме със силните, ще им вземем петрола, барем и ние да намажем нещо. Няма смисъл от овчата пропаганда. Овцете, дахер, не, с които така нагло ни облъчват, и когато само паветните саксии с набити отзад чипове ще се вържат и ще я повтарят като развалени грамофонни плочи. А от тези паветни послушковци, които едва ли могат да намерят 5 града в района, никога няма да научите нищо. Ходещи субекти. Нито ще ви разкажат за иранското кино и творци като Абас Киаростами и Маджид Маджиди, нито за Кир II, бащата на Персийската империя, който е спасил евреите и ги е върнал в Иерусалим, помогнал да се построят храмовете и накарал останалите народи да им върнат реликвите на евреите. Нито ще ви кажат кой е градът на килимите, нито каквото и да е било за останалия свят, за историята, последователността, защото не виждат нищо друго, освен шкембаците си. Това са говеда. Стига с говедата, бе. Които нито четат, нито имат представа за света, нито имат морал и етика. Някакво достоинство, нито са свикнали да мислят. Те са просто ходещи зомбита с напомпано от системата самочувствие. Ботове. Те са изпълнени с омраза, злобни празноглавци, без никакви реални качества, никакви чувства и които единствено искат да слугуват и да намажат нещо. Системата ги иска. От ходещи фабрики за лъна, които да работят без да питат въпроси. И такива преуспяват. Иначе да, лошо става. Защото натурата на човечеството е алчна по принцип. Елитите са извратеняци, идеологиите са изкривени. Но ще оцелеем. Какво мислите е приложил Дахер Фарид Дахер? 3 фотографии, точно тези, за които каза. Какво виждате тук? Ами според мен би трябвало да виждате Air France. И според мен би трябвало да виждате Аятолах Хомейни. Какво виждате тук? На тази то отговаря. Бруталният ирански режим от десетилетия усъкътява, ослепява, обезобразява жените си, екзекутира безмилостно децата си, залива в реки от кръв. Всеки опит на мирни граждани за глътка въздух. Извън държавите си граници тираните подкрепят терористични групировки в Близкия изток, доставят оръжие на Русия срещу Украина и финансират радикални исламисти в Европа. Само най-лошите хора на планетата са срещу унищожаването. Мария Ласкин от Невиана. Не знам коя е Невиана. Ето е пак същата фотография. Така че това е един събирателен образ, една събирателна публикация, която смятам, че Дахер Фарид Дахер наистина може малко така емоционално да е отговорил, но според мен има защо. Според мен има за какво. И последният, третия за днес, Леонид Георгиев. Искам да ви го покажа. И веднага да го споделим, защото той е направил тук нещо, което по-голямата част от тези лаладжи по зомби-визорите в студията, експерти и други подобни няма да ви кажат. Това е пак преди 2 дни, между другото, още на 3 март в 9 часа и 6 минути го е публикувал. Добре е да наблюдаваме, но още по-добре е да разбираме какво се случва. Затова обяснявам моята гледна точка за случващото си. Иран. Основната пречка за осъществяване на 2 геополитически проекта – Велик Израел и Новоосманската империя. Какво се случва в Иран и защо трябва да стискаме палци на Иран с двете си ръце? Като оставим икономически въпрос за нефтените и газовите залежи на Иран, взаимодействието на Иран с Русия и Китай са важни, по-важни логистически проекти, което не е изгодно по никакъв начин на Запада, най-вече на американците. Има други важни геополитически причини за случващото се в Близкия изток. Иран е основна пречка за осъществяването на 2 големи геополитически проекта, а именно още веднъж Велик Израел и Новоосманска империя. Дали това са 2 отделни проекта или 2 части на един общ проект, не мога да кажа. По-склонен съм да вярвам, че това е един голям проект, който в крайна сметка ще бъде насочен срещу Русия.
Помним, че след падането на Асад, Турция окупира част от Сирия, същото направи и Израел, като доказателство за тезата в този пост. Добавим снимки на карта на Велик Израел, която обхваща и Суетския канал, контролиран от Египет, а също така Велик Израел предвижда изход на Персийския залив. Велик Израел е от Нил до Ефрат. Ще ви го покажа след малко, като свършим с текста. Реално Велик Израел става незаобиколим логистичен и енергиен фактор в Близкия изток. Велик Израел ще завземе изцяло Палестина, части от Сирия, Кувейт, Ирак и части от Саудитска Арабия. Това, което не вземе Израел, ще го вземе Турция. Контурът на картата на Велик Израел фигурира на нашивките на униформите на израелската армия. Предлагам като доказателство за твърдението му, освен това има израелски монети с карта на Велик Израел. И двете са верни. Не случайно Саудитска Арабия се обръща вече към Пакистан, като сключи договор за сътрудничество в отбраната. За неосманските амбиции на Ердоган мисля, че не са нужни доказателства. Защо смятам, че всъщност Велики Израел и новата османска, тя е новата Ердоганова империя, но нека той по навик нарича Османска империя, са всъщност двете страни на една монета. Евреите са само катализатор на процесите. Няма как 10 милиона евреи, от които между другото евреи са 8 милиона, 2 милиона са араби, да управляват чисто физически почти 400 милиона мюсюлмани. Това ще е по-скоро ролята на Турция. Възможно е в последствие евреите да управляват отвътре неосманския проект, какъвто всъщност беше и самата Османска империя на времето. Турция ще играе ролята на спасител на ислямския свят от лошите евреи. Зад еврейския проект са американците, зад неосманския проект, както винаги, са британците, зад Иран са Русия и Китай, които задължително трябва да се намесят по-активно на страната на Иран. В момента Иран е пречка и за двата проекта. Целта е Иран да бъде унищожен и в последствие разделен между Турция и евреи като влияние. За мен Израел е катализаторът на процесите, който ще накара Турция да се активира в Близкия изток. Всъщност това вече се случва от няколко години. Имаме изказване от страна на Израел, че Турция ще е новият Иран. Така че всяка година живот на Иран повече е спирачка за геополитическото прекоряване на Близкия изток. Да живее Иран и неговия непокорим народ. Както ви обещах, приложени са няколко фотографии. То не са фотографии, картинки са. Това му го е направил изкуственият интелект. За обяснение, това между другото е Великия Израел, големия Израел. След малко ще видите, че това не е просто работа на изкуствения интелект. Това е нашивката. Освен звездата на Давид, отдолу наистина е точно тази карта на Велики Израел. Това е Суетския канал, това е Синай, това е буквално арабския полуостров и това е река Ефрат, затова тази линейка и не е правилна, а това е река Нил, затова и тази линейка не е права. Така че на нашивките, пак да ви го увелича, на израелската армия, наистина това е на лице. Така е. Не може да се спори с очевидности. А това, чакайте малко го намалиме, е монета, на която монета също има малко по-различно, но пак е една от картите, които са вариант на Велики Израел. Има различни карти за Велики Израел, може да ги видите в интернет, но това е една от тях. Тук той го е, тази карта, която е на монетата, е наложил тук по този начин. Според мен тя не е съвсем точна, в смисъл, че трябва да се издърпа наляво, защото наистина, съгласно 3000 годишното предание, трябва да е от Нил. Тоест, тази карта трябва да се придърпа тук, тази извивка по-скоро тук е делтата на Нил и да се спуска надолу. И тогава тази част ще дойде по-скоро близо до Ефрат, ако се придърпа картата както трябва, но да, това също е една от картите, за които става дума. Или карта трябва да бъде завъртена малко около оста си, около тази ос, защото ако се издърпа изцяло наляво, тя естествено ще отиде в морето. А за да може да попадне в тези територии, може би трябва да се обърне малко, не знам. Така, Турция също е заплаха, това са двамата радикали, Бен Гвир и Смотрич, и това пак е отново първата карта. Така че това, което е казал Леонид Георгиев, не е без значение, не е без смисъл и по тази причина ги споделих с вас тези материали. Те са материал за размисъл. Той, както виждате, и той го е направил като размисли по един въпрос. Да, някои от нещата са спорни и да, нашници, които са израелски граждани, може би с основание, може би просто по други причини се дразнят от част от това, което той е изложил. Нещата са спорни, просто трябва да разговаряме учтиво, познавателно
и да се стараем да се освободим от стереотипите, защото ние наистина също сме претоварени с твърде много стереотипи на тема евреи и Израел. Нещата трябва да се познават. Когато се познават, започваш да ги разбираш по-добре. А когато ги разбираш, тогава вече разбираш и какво е твоето място и как трябва да се отнасяш към хората. Към кои хора как трябва да се отнасяш? Едно е отношението ни към тия там масурчистите, към тия там, дето са ултраортодоксалните. Тях и в самия Израел не ги обичат по много причини, включително и тия, които ние имаме предвид. Защото дори така наречените нерелигиозни евреи в Израел, светските евреи са възприемани от ултраортодоксалните като нещо като шабец гой. Тоест думата гой, т.е. скот, човекоскот, не е добре и тях това естествено ги дразни, защото ултраортодоксалните нито работят, нито воюват, нито охраняват държавата. Всичко това го правят точно тия, които са другите граждани, които бяха 97-8%, в момента са 92%. Тоест процента на ултраортодоксалните се увеличава. Данъците за издръжката им са на гърба на точно тия нерелигиозни евреи и това дразни хората там. И заради ултраортодоксалните ние, които според тях сме гои, т.е. скот, да мразим или да се отнасяме зле, обвинително и настървено срещу нерелигиозните и срещу светските израелтяни или евреи, които са сред нас, това е свинство, това е фактически една от формите на фашизма. Това е хубаво да бъде разбрано. Трябва към всеки човек според това как той се отнася към нас. Аз ще ви го кажа много простичко. Нямам нищо против нито турчин, нито евреи, нито циганин, нито какъвто и да е друг по света, стига той да няма нищо против мен, народа ми и България. И да се отнася уважително към нас. А ако това е така, той има и моето уважение. И има много против всеки един от изброените, плюс всички останали, плюс всеки един българин, който мрази и ненавижда и иска да ме няма мен, българите и България, защото българофоби и българомразци в България наспорил Господ, вие също си го знаете, и те презират и ненавиждат България. Жълтопаветниците, българияните. Тоест ние си имаме българомразци българи в България. А сме тръгнали да се занимаваме с това как някой друг народ или една много тънка част от един друг народ се отнася към всички други, които не са като тях, в това число и към нас, защото не сме като тях. И заради това да мацаме с баданарката всички останали, това е все едно заради Делян Пеевски и Бойко Борисов да мразим всички българи. Мисля, че малко не е много разумно и адекватно. Така ми се струва. Минаваме. 3 и 4. 23 минути вече минаха. Почваме по същество. Според командира на Центком, адмирал Брат Купър, Съединените щати са унищожили 17 ирански кораба, включително най-оперативната иранска подводница, която сега има дупка в борда си. Няма да ви казвам кое издание, няма да губим времето с цитати в кой източник и прочее. Просто стегнато, за да може да стигнем до картата после, която да разгледа. Израел продължава бомбардировките, операциите в Ливан и Иран в ранните часове на деня. Говорим за 3 марта. Защо за 3 марта това става? Защото, както ви казах, Хезбола направиха това, което, ако бяха малко по-умни, може би трябваше да не го правят, но вече го направиха, т.е. изстреляха 10-15 ракети в чест на... То не в чест, заради убийството на Аятолах Хаменей, на Аятолах на Рахбара Али Хаменей, и съответно казус бели, дадаха повод за война на израелтяните, които бяха съвсем готови и чакаха точно такъв повод. И в момента се хвърлиха да решават въпроса. Това вчера го обсъждахме. Също в ранните часове на деня сирени в цял Бахрейн започнаха да се активират, тъй като правителството призова жителите да останат в безопасност. Бахрейн, напомням, са над 80% шиити. Иранското дружество на Червения полумесец увеличи броя на убитите, т.е. те са нещо като статистиката колко човека са убити, на 787. Това е на третия ден, всъщност на четвъртия. Исфахан, Керманшах, Шираз и Иран са бомбардирани заедно с други градове. Централата на корпуса на стражите на Ислямската революция в Техеран също беше бомбардирана втори пореден ден. И що е втори пореден ден, бе? Защото независимо от успешните поразени цели първия ден, които бяха много на брой, стотици на брой, това, което вчера го обсъждахме, това, че една цел е поразена, не означава, че е разрушена и унищожена. И по тази причина, дори първият път да е ударена не с една, а с много ракети, пак не е унищожена и пак не е разрушена.
И затова втори пореден ден, дори по някаква административна сграда така бият. Ами какво да говорим за заводи, какво да говорим за ядрени централи, какво да говорим за рафинери, какво да говорим за някакви други по-сложни производства, по същия начин. Потвърждение на това, което ви казах. И преминава към интернет стриминг на телевизията Телевибион IP. Старата улица Емир Дамат, историческите имперски сенат на Иран и настоящото седалище на експертното събрание също беше бомбардирана, напомням, за втори пореден ден. Значи първия път е била улучена, но не се е стигнало до това, което може да бъде наречено, че работата е свършена. Армията на отбраната на Израел твърди, че е унищожила таен ядрен обект в Иран. Ами склонен съм да приема, че са го улучили, но не съм сигурен, че са го унищожили, но те така са го написали. САЩ потапят ракетната корвета Ирис Шахид Сулеймани, водещия кораб, това е флагмана на иранския флот, от ирански клас със същото име. Сега не знам, може би по-скоро поне това трябва да ви го покажа. Ей така, защото това наистина е сериозно оръжие. Ей така да го увеличим малко. Ето за този кораб става дума. Това е катамаран всъщност. Боен катамаран, както виждате. И ето кадрите от унищожаването му. Водещия кораб от ирански клас със същото име. Израел твърди, че е убил един от командирите на корпуса на гвардейци на Ислямската революция. Те твърдят това за доста и за една значителна част от тях това беше вярно. Само че те си имат заместници, до 4. И всеки следващ също си назначава допълнителни заместници, за да е сигурно. Армията на отбраната на Израел обяви, че унищожила, пак са го унищожили, да видим дали е така, щаба на Висшия съвет за национална сигурност, заедно с инфраструктурата за командване, контрол и президентския кабинет, отбелязвайки, че атаката е била насочена към най-централния и важен щаб на режима. Да предположим, че това е вярно. Въпросът е, че ако това беше наистина направено и всичко беше ликвидирано, Иран нямаше да продължава да се съпротивлява. А Иран се съпротивлява дори и днес. И мисля, че още ще се съпротивлява. Дворецът Голестан, това е бивши официален кралски комплекс Каджар в Техеран, Иран, един от най-старите исторически паметници в столицата и обект на световното и културно историческо наследство на ЮНЕСКО, се състои от група от кралски сгради, беше ударено от отломки от израелско-американски въздушен удар, причинявайки известни щети, включително на така наречената блестяща зала и мраморния трон. Мраморният трон наистина е много красиво нещо. Сега, може би и така е хубаво да ги направя, да ги дърпам тук на моменти вдясно, за да мога да ви ги показвам. Мраморният трон наистина е голяма красота. Ето това е мраморният трон. Стига не. Ето това е мраморният трон. Виждате, че е с интересни същества направен. Всичко това е направено от мрамор. Той също е пострадал. Така. Министерството на културното наследство, туризма и занаятите, това пък защо? Официално поиска от ЮНЕСКО да оцени ситуацията. ЮНЕСКО опубликува изявление, в което отбелязва, че повреждането на собственост на ЮНЕСКО е против международното право. Аз не мисля, че нито американците, нито израелтяните ще седнат да се трогнат, но поне добре, че ЮНЕСКО са издигнали глас. Поне това добре, бе. Значи не е чак толкова невъзможно. Армията на отбраната на Израел твърди, че е убила Дауд Ализаде, командир на ливанския клон на силите Кудс в Техеран. Пак казвам силите Кудс, това бяха Ал-Кудс, това е арабското название за Иерусалим и това са операциите на КСИР по външния периметър извън Иран. Американско-израелски въздушни удари сринаха сградата на съвета за разпознаване на целесъобразността в Техеран. Имат си и такъв съвет. Би трябвало сградата вече да е срутена. Дали от това пада отбранителна способност на Иран? Очевидно не. Израелските отбранителни сили твърдят, но в случай нападат, че са ударили секретен обект за разработка на ядрени оръжия в Техеран, идентифициран като Мин Задай, и са унищожили 300 ирански ракетни установки от началото на войната. Тая работа с иранските ракетни установки, между другото, е много важна, защото от количеството на пусковите установки, т.е. ракетните установки, зависи дали ще можеш да си използваш ракетите. Тоест ти можеш да имаш много ракети, ако ти унищожат голямата част от Jerusalem Post, ги твърди тия работи. Съвсем накратко да ви покажа. Тук даже има едно видео от самия момент на удара. То е буквално 8 секунди и тук май няма... Тръгна. Ето, думнаха го. Общо взето видеята са от такъв характер, от военен характер са. В Южен Иран международното летище Бушер е също обект на прецизен удар.
и както виждате за втори ден също, който е довел до пълното унищожаване на Airbus A319 на иранските въздушни сили. То пък самолет защо са го думнали? Защото това не е боен самолет, бе, хора. Става дума и за такъв самолет, бе. Този самолет паркиран на пистата. Airbus A319 ERIEP. Георги Илиев да каже що за самолет е и как трябва да бъде възприемано. И него са го думнали все едно, че това е военен самолет. Информационната агенция Мехр, това е иранска, съобщава за значително структурни щети на терминала на летището. Близостта на ударите до атомната електроцентрала в Бушер, на около 12 км, накара руската агенция Росатом да спре строителството на нови блокове, които там се занимават с това, и да евакуира несъществения персонал поради загуба на комуникация с иранските власти. Как обаче отговарят на всичко това Иран? Значи до тук ви изборявам на 3 марта как бият по Иран. Само че Иран също не седи. Иран действа. И как именно действа? Иран извърши масирани удари с дронове срещу Ирбил, Ирак. Това е само началото. Бахрейн съобщава за 74 успешно прихванати ракети и 92 дрона от 28 февруари насам. Значи по Бахрейн продължават. В градовете Бней Брак, това е град, разположен в централната средиземноморска крайбрежна равнина на Израел, точно на изток от Тел Авив, център на харидимския юдаизъм, и Рош Ха Айн, това е град в централния окръг на Израел, разположен е в източната клисура на равнината Шарон, срещу планините Самария. Градът е кръстен на местоположението си при извора на река Яркон. Иранските удари причиниха общо 7 ранени сред цивилните. Не знам защо изброяват жертвите сред цивилните, а не съобщават какво е станало с истинските цели на атаките, които най-вероятно са военен обект. Съобщава се, че Хизбула е свалила израелски дрон в Набатия. Обединените арабски емирати засича множество ракети, насочени от Иран към тях в около 3:30 часа местно време, 23 часа и 30 по GMT, т.е. по Гринуич по нашето. Американското посолство в Риад е ударено от 2 ирански дрона, което причинява пожар и налага затварянето му. Израелската полиция съобщава, че един човек е бил ранен, след като ирански шрапнели са паднали в Тел Авив. Услугите, това вече е важно, защото буквално като давах интервюта на рускоязични медии, които дори бяха извън Русия, в това число и част от блогерите бяха в Турция, на 2 пъти ни прекъсна интернета. Ако имате някакви прекъсвания, да знаете вече на кого да благодарим. Услугите на Amazon Web Services са обект на атаки в държавите от Персийския залив, причинявайки значително щети на съоръженията им, разположени в Обединените арабски емирати и в Бахрейн. Наистина, Amazon, които държат големите сървъри, интернета може и да прекъсва. Не по вина на местния вашия провайдер, по вина на друго. Има атака и срещу международното летище Хамад, която е предотвратена от катарските сили. Предотвратена, ама както знаете, имаше и резултат. Вчера ви го показвах. Иранска атака срещу нефтената индустриална зона в Уджейра, в Обединените арабски емирати, причинява падането на отломки и предизвикване на пожар. Съобщава се, че централата на ЦРУ в Риад е била ударена от дрон, а по-късно през нощта кралството е свалило още 9 дрона, веднага щом са навлезли в въздушното пространство в Саудитска Арабия. Ами, кралството ги е свалило, само че пак ви казвам, всички тия хора, дето им работят в армията, те са американци, британци и други подобни, защото с тази сложна техника арабите са си наели, са си купили техника, но са си наели и хора отвън да се оправят с тази техника. Консулството на САЩ в Ал-Сиф, което е в Дубай, е ударено от множество дронове, което води до пожар. Бре, както виждате, не стоят така. Ливанският театър на военните действия. Израелски министър на отбраната разрешава сухопътно нахлуване в Ливан. Израел Кац се казва израелски министър на отбраната с цел за вземане на стратегическите позиции. Пак става дума за южната част от река Литани. Израел твърди, че е задържал дозина членове на Хизбула след ракетен удар по Израел. Генералният директор на Световната здравна организация Тедрос Адахом Гебрейсус заявява, че 3 парамедици са били убити, а 6 са били ранени. Тедрос, айде, Лео, това даже няма да го обсъждаме. Хизбула също така изстрелят дронови и ракети по 3 израелски бази. Както виждате, Хизбула ги бият, ама и те бият. Пускат и дронови ракети по 3 израелски бази. Има и други развития, разбира се.
КСИР заплашва да атакува икономиката на всеки голям град в региона, ако атаките срещу него продължат. Президентът и член на Временния съвет на ръководството Пезешкиян заявява по телевизията, че страната не е спряла и че президентските правомощия са прехвърлени на губернаторите на провинциите. Иран забранява износа на храни. Руски министър на външните работи Сергей Лавров заявява, че американците нямат право да атакуват Иран. Путин обаче само изрази съболезнование за смъртта на Али Хамени, без да посочи кой го е убил. Значи, много скърбим за Рахвара, за Айтолаха Али Хамени, много така, и той беше много добър за Русия. Кой го уби, бе? Путин мълчи. Лавров също каза, че американците нямат право да атакуват Иран. Ама атакуват го Иран и израелтяните, пък Лавров за тях не казва. Казва само за американ. Такава една малко особена е тази съвременната руска политика официалната. Китайски министър на външните работи призова за прекратяване на войната, заяви, че насилието не решава нищо и заяви, че Иран не разработва ядрено оръжие. Сега, хубаво е че го казва Китай, ама нали знаете, това е малко. То парад, дето го видяхме на 3 март, с тия велики въоръжени сили, предполагаше се, че не трябваше да има само думи, трябваше да има и дела. Ама нали, няма. Ирански министър на пътищата и градското развитие призова за намеса на НОАК срещу американските военни. Ислямското консултативно събрание, това е Ислямския консултативен съвет, наричан още Ирански парламент или Ирански меджлис или меджлес, е еднокамерен национален законодателен орган в Иран. В момента парламентът се състои от 290 представители. 90 милионен Иран има 290 представители. 5 милиона България имат 240 представители. Не е въпросът в бройката. Просто така ви го заявя. Ислямския парламент, иначе се нарича консултативно събрание, заяви, че ще атакува всяка държава, която помага на Америка и Израел. Всяка държава. Въпрос. Летище Васил Левски. Въпрос. 4 американски бази. Въпрос. Бонд Стил Кемп далече ли от София? Въпреки, че е в Косово. Въпрос. Михаил Когълничано, там от другата страна на нашата граница, но в рамките на дясната част, преди делтата на Дунав, пак далече ли от нас? Колко става? 4, 5, 6, 7 цели имаме само тук в непосредствена близост, от които 7 цели, 5 са на територията на България. Аз просто цитирам какво е казало Ислямското консултативно събрание, т.е. Ислямския парламент, т.е. Иранския парламент. Иранските военни нареждат на хората да деинсталират и деактивират чуждестранни приложения за социални медии на телефоните си поради присъствието на Мосад. Разумно, малко закъсняло, все пак горе-долу бива. Съобщава се, че режимът планира да прекъсне и СМС услугата, както и вътрешните телефонни линии. Тогава не знам, гълъби ли ще пращат, какво ще правят, малко така интересно ще стане. Министърът на външните работи на това са Комунистическата партия на Китай, нарежда на Иран незабавно да прекрати атаките срещу терминалите за износ на втечнен природен газ на арабските страни. Китай нарежда на Иран. Ако ще воюва и както си искаш, ама терминалите за втечнен природен газ прекрати, стига вече. Имаше хора, дето очакваха от Китай да се застъпи както трябва, може би дори военно срещу нападателите. Не. Казват им какво да бият и какво да не бият. Според Тасним, това е иранска информационна агенция, части на GSIS Gulf Shield са разположени в Бахрейн, за да потушат шиитските протести. Държавните медии съобщават, че синът и евентуален наследник на Али Хамени, Мочтаба Хамени, по чудо е оцелял след ракетен удар. Той е на 51 години, 8-9 години по-млад, 9-10 даже години по-млад от мене, който е сложил край на живота на баща му. Ирански министър на външните работи призова американците да се върнат в Америка. Вижте ли? Тя ги бият. Янки, go home. Че народът на тази страна заслужава по-добро правителство. Иранското министерство на разузнаването, имат си и такова и продължава да си работи, известно още като Министерство на разузнаването и сигурността. Това е основната разузнавателна агенция на Иран и е член на иранската разузнавателна общност. Заплашва да третира иранските граждани, които не се подчиняват и не сътрудничат на правителството като израелски войници. Ще ги възприемат като израелски войници. Защото в момента американците наистина се опитват да подкупят голяма част от генералитета на Иран, от хората на Иран, раздават с цели пачки американски паспорти, които ще станат валидни след като те свършат своето
някакво там предателско дело и прочее. Те знаят какво правят. Това не е просто някакво такова спонтанно свирепстване, предизвикано свирепстване. Иран обявява, че войските на корпуса на гвардейците на Ислямската революция са изграждали контролно-пропускателни пунктове в градовете в цялата страна. До някъде, всъщност не до някъде, направо си е правилно. Държавните медии съобщават, че Иран е натрупал едномесечни запаси от пшенично брашно и основни хранителни продукти. Щом държавните медии го казват, май послъгват и най-вероятно става дума за 2-3 пъти по-малко, т.е. опитват се да успокоят хората. Иран е без интернет връзка от 84 часа. Това е към 3 март. Иран International, т.е. иранските опозиционери, които са на американо-британска и друга външна хранилка, съобщава, че синът на Хамени, Муджтаба Хамени, е избран за върховен лидер на Иран. САЩ обявяват намерението си да ескортират петролни танкери през Ормузския проток, после се отказаха, но това към 3 март си още го заявяват. Западни дипломати и други източници съобщиха на Jerusalem Post, че Катар е нанесъл удари по Иран след опитите на Иран да удари директно летището в Доха и свалянето от Катар на 2 ирански бомбардировача Су-24. Само че това Jerusalem Post го казва. Канал 12, това също е израелски канал, също съобщи за катарските удари. Говорителят на катарското външно министерство Маджед Ал-Ансари категорично отрече обвинението, че Катар се е присъединил към кампанията насочена срещу Иран. Значи, канал 12 израелски, Jerusalem Post израелски казват, Катар започна, дойде към нас. Обаче, говорители на катарското външно министерство казват, това е лъжа, това е клевета, нищо подобно. Нищът. Айде да преминем на 4 март. Или първо да разгледаме картата от 3 март. Дайте да разгледаме първо картата. От това, което вие го изброих. Ето ви е картата. Както виждате, веселбата е голяма. Ако искате, може само и така за сравнение. Първи. Това би трябвало да е втори. Точно така. И ние току-що обсъждаме 3 март. Ето още веднъж. 1, 2, 3. За да може да се видят малко контрасти. И какво виждаме? Виждаме, айде от дясно наляво, Британска служба за морски търговски операции съобщава, че е получил сигнал за инцидент на 2 морски мили от Оман. Това е в Белуджистан и Систан. Американски генерал Дан Кейн. Централното командване на САЩ е установило въздушно превъзходство. Това между другото е вярно. Ето го то генерал. Ето тук. Председател на Обединения комитет на началник щабовете на САЩ ще започне разширяване на въздушния контрол. Той е почти вече завършен към този момент, между другото. Ако трябва да бъдем честни, да се върнем тук на тази част на картата. Тук покрай бреговете на Шри-Ланка геройски загина последния ирански кораб. Ирис Дена потъва край бреговете на Шри-Ланка, ударена от подводница. Не е въздушен удар. Тук пише въздушен удар, не е от въздушен удар. От тази подводница длъжностни лица съобщиха на Reuters, че американска военна подводница атакува ирански военен кораб край бреговете на Шри-Ланка. Какво прави тук ирански военен кораб? Веднага обяснявам. Имаше съвместни учения между Иран, Индия и Шри-Ланка и той беше иранското участие. Когато разбра, че Иран е нападнат, тръгна да се връща, помага на родината си, прекрасно осъзнавайки, че трябва да мине през контролиране от врага територии, а особено тук това стана много бързо. И най-малко 80 души загинаха, след като американската подводница торпилира иранската фрегата Ирис Дана край бреговете на Шри-Ланка, съобщи заместник министър на външните работи на Шри-Ланка, цитиран от Reuters. Американците не са помагали на моряците, които са били във водата, въпреки че по морското право те са длъжни да го направят, независимо че става дума за противници. Но не са го направили. Военноморските сили на САЩ, всички ирански кораби, подводници и Персийски Оманския залив са потопени. Това между другото е вярно. Американски генерал Дан Кейн, вече го обсъдихме. Бандер Абас, корветата клас Сулеймани на иранските ВМС, катамарана, който ви го показах, изгаря днеска и пристанището Бандер Абас след американо-израелския въздушен удар. Ето е бойният катамаран, който е. Защо го наричат корвета? Да го наричат както си искат, няма значение. Противовъздушната отбрана на Обединените арабски емирати съобщава за едни такива цифри. 940 дни изстрелен, 876 прехвърляне, 65. Това ми се даде, че вчера го обсъждахме. Тук са малко смесени данните. По дни имам предвид са смесени. Кувейт реагира, в Шираз има бомбардировка, в Яст, един много интересен град с едни охладители, такива керамични, строителни, архитектурни. Въздушни удари насочени към позиции на балистични ракети на корпуса, т.е. към пусковите установки. Тук са били поне така твърдят, че са ги унищожили. Пак в района на Яст и пак в района на Яст. Да, така е.
това вече е Исфахан. Ирански медии, 5 души убити при въздушни удари в Исфахан, където е една от ядрените им. Тук, между другото, вече става голяма интригата с кюрдите. Защото това е иракски Кюрдистан, и това тук, което го виждате, а това е иранския Кюрдистан. И тук първо има бомбардировки, второ има подготовка на кюрдите да започнат сухопътна операция от тук, заедно с тези тук. Дали ще се получи, въпрос е много интересен. Това е една от картата на ударите на войната срещу Иран. Както виждате, обикновено се удрят главно западната част на Иран. Западната до Техеран. Миналия път 12-дневната война беше абсолютно същата география. По абсолютно същия начин постъпваха. Това е много информативна карта наистина. Израелската армия, свален ирански самолет, изтребител F-35 Адир на иранските... чакайте, така. F-35I Адир сваля, превода не е точен, сваля самолет на иранските военно-въздушни сили Як-130. Това е първото сваляне в историята на пилотиран изтребител от изтребител F-35 Адир. Той е самолет пето поколение, за първи път всъщност от 80 и няколко години изобщо има там в района въздушен бой. Той не може да бъде наречен по никакъв начин въздушен бой, защото Як 130, това е един учебно боен самолет, доста старичък, даже мисля да ви го покажа, защото той е интересен. А F-35 го е свалил преди Як 130 изобщо да разбере каквото иде, какво е станало. Те изобщо не е разбрал, защото самия Як той не вижда. Той за да види трябва да има радари наземни, трябва да има всичко необходимо. Той излита и даже не знае, че вече е прихванат в момента на излитането си. Ето го Як 130. Това е много добър самолет с двама пилоти, както виждате. Много силно прилича по силует на F-16, но само прилича. Конфигурацията му общо взето е такава. Само, че той е по-късен, сет F-16 е правен, но един самолет и един пилот, който излита и се ориентира само визуално от тук на приборите му няма нищо, защото радарите са унищожени и другите неща. Той даже не е знал момента, в който F-35 го е прихванал и е решил да го ликвидира. Така че нещата тук за тях са действително малко така... Той е бил обречен и даже не е разбрал какво става и не е разбрал откъде му е дошло. Той нищо не е разбрал. Няма как откъде да го разбере. Имаше ли тук референция към този случай? Все още не са го сложили тук. Добре. На 3 март, да. F-35I Адир, ето да ви го покажа, ето го самолета пето поколение. Тоест той просто е получил указания от радарите, там има цел и без целта да може да го види и да разбере, че е видяна, той е изстрелял ракетата, която да достигне до него и го е ликвидирал. Това е, какво да ви кажа, това е все едно се състезавате с Трабант с Мазерати. Трабанта, той няма да види Мазератито. Мазератито, наистина, сравнението е горе-долу такова. Не може да бъде направено друго. Да се върнем на картата все пак. Да се върнем на картата. Ето да ви покажа отново. Бомбардировката тук, както виждате, вече е взаимна. Интензивни въздушни удари по Сулеймания. Това вече е в иракски Кюрдистан, само че от страна на Иран. Тук Иран също бомбардира корпуса на гвардейците на Ислямската революция, съобщава за ракетен удар по Комала и бази на антиирански групировки в иракски Кюрдистан. Ето ви е границата. Това всичкото е иракски Кюрдистан. Ето тук. И те за това ги бомбардират. 3 ракети изстреляни от ракетни подразделения на КСИР са поразили целите си в 11 часа. Значи с такива кюрди, тук вече има съобщение. Родав източник на иранската кюрдска опозиционна група Комала от трудещите се Кюрдистанската работническа партия. Те са комунисти, високопоставен служител на Пяк отрече съобщенията на кюрдската офанзива в Иран. Мисля, че грешат, като казват, че вече сме започнали войната, но се готвим за подходяща възможност. Като я гледам, наистина са така подготвени. Това мисля, че Т-55. С танк малко няма да стане в случая, защото в момента войната е главно военно-въздушна. Близкия изток го виждате и тук Wall Street Journal, иранска ракета се е насочвала към турската база Инджирлик. Тя е в град Адана. Ето град Адана, самата база Инджирлик е ето тук. Ето Инджирлик. Това е американската база Инджирлик. Ето е. Това е американската база Инджирлик, която е до град Адана.
и е била прихваната, както виждате, относително малко по-навреме. Прихванато е над провинция Хатай. ПВО-то на Хатай ги е хванало тук. Това е Искендерун, това е бившата Александрия. Това всичкото са стари източно-римски и гръцки названия, както и да е. Тук ги е прихванал и на тази територия вече е думното преди да достигне тук. Така че не е вярно да се каже, че Иран е атакувал Турция. Ракетата, изстреляна от Иран към американска база, е прилитала над територията на Турция, но нищо повече не се е случило. Гръцките военно-въздушни сили F-16 прихванаха 2 ирански бойни дрона Шахед близо до Кипър и виждате, че самия Израел също живее в една напрегната форма на живот, нов ракетен обстрел, червена тревога, всички в бомбоубежищата, прекъсване на съня, прекъсване на работния ден, прекъсване на всичко. Изобщо не може да се каже, че има място за веселба. Минаваме на 4 март. Американо-израелските атаки срещу Иран. Кратък списък. Това е за вчерашния ден. Да, точно така. Съвместният удар беше насочен към площад Азади в Техеран, както и към военните съоръжения и метростанцията. Метростанцията пък защо е? Това е цивилен обект, бе. Но хубаво, че си признавате ли? Според Центком, американски военни са унищожили 19 ирански кораба, една подводница и близо 2000 цели. За близо 2000 цели първо съм съгласен, защото ги видях на доста места, и второ, общия списък на целите е около 6000. Днес в парка направих записи, които ще излъча утре сутринта, защото не успях да ги обработя днес, по отношение на съотношението, прощавайте за тавтологията, на количеството на ракетите, Томахолк, Пейтрият, ТААТ и на количеството на целите. И ще видите, че там има едно голямо разминаване и голяма невъзможност едното да покрие колкото трябва пъти, другото или даже един път. Просто няма как. Та ще видим. След изявлението на Иран за обстрел по кораби, преминаващи през Ормузския проток, Тръмп заяви, че САЩ ще осигурят военен ескорт на търговски, товарни и танкерни кораби, ако е необходимо. Заявлението е хубава работа. Само, че не знам кои и колко кораби ще го направят, защото, подчертавам и напомням, за да могат да минат танкерите през Ормузския пролив, трябват ирански лоцмани. За да могат да минат по-големи и по-тежки военни кораби, най-вероятно също. Въпреки че те не газят толкова дълбоко, естествено те газят по-малко, т.е. периметър може да се разшири, ама не знам откъде Трамп ще извади такова голямо количество военни кораби, които да ги съпровождат, като вътре има няколко стотин танкера в Персийския залив, които чакат в момента да излезнат. Аз разбирам, че не на всеки един ще се прикачат, а само на тези, дето ще се опитват да преминават. Ще бъде интересно, защото вече се изтеглиха. Това е съобщение за 4 март, само че днес вече казаха, че изпреварвам малко събитията, американските кораби се поизтеглиха, защото иранците наистина вече нямат военноморски флот, иранците наистина вече нямат ПВО и нямат самолети. Това е вярно. Само че всички наземни установки, особено по брега на Ормузския пролив, които са, голяма част от тях са и мобилни, са в състояние да направят така, че даже някоя по-голяма риба да не може да премине през този Ормузски пролив, естествено малко хипербола, така че те си ги обстрелват и корабите са много така лесна мишена, която не може да бъде защитена по начина, който си ги мисли Трамп. Няма да може. Вече е ясно, между другото, че няма да може. Застрахователната индустрия изрази скептицизъм относно краткосрочната осъществимост на мярката. Те са малко по-така опитни хора, знаят какво става по света. Израелските удари поразиха щаба на Басидж. Това е местното опълчение в Иран. Това е милиция, това не са ксир, не е и армия, както и ракетните площадки, които са много важни, отбранителните системи и дирекцията снабдяване и логистика, свързани с сухопътните сили на режима. Хубаво са го направили това съобщение, в конкретния случай BBC News, няма да ги показвам. Важно е да кажат колко от колко, защото иранските пускови системи за ракетни площадки, има и мобилни, има и стационарни, те са голямо количество, което вече е съкратено, но въпросът е колко остават. Така че 4 март ще видим за какво става дума. Иранските военно-въздушни сили на свой ред нанасят удари. Откъде се появиха ирански военно-въздушни сили? Нали още трябваше да ги няма? По ирански военен комплекс в източен. Това според мен е грешка. Това е грешка на превода. Да, израелските военно-въздушни сили нанасят удари по ирански, от английски, военен комплекс на източен Техеран.
Израелските отбранителни сили още веднъж обявиха, че F-35 Адир е свалил Як-130, който ви го показах, произведен в Русия, репутационни щити естествено, над Техеран, който е първия път в историята, в който изтребител невидимка сваля пилотиран изтребител в бой. Двамата пилоти са загинали. Американската подводница потапя иранския военен кораб Ирис Д, на който ви го показах, край бреговете на Гале, Шри-Ланка, убивайки 87 души от екипажа му. Иранската фрегата се опитвала да се върне от международни учения на флота 2026, които се провеждат в Висакхапатнам, Индия. Мога да го произнеса, чета го. 32 души от екипажа са били спасени, обаче от кого? От военноморските сили на Шри-Ланка. След няколко часа министра на отбраната на САЩ Пит Хексет потвърди, че американският флот е предприял атака срещу Ирис Дена. 13:15 на 4 марта координираното универсално време. Да, ирански военен кораб е потопен от американо-израелския въздушен удар в пристанището на Бандера Бас, корветата, т.е. катамарана, клас Сулеймани. САЩ нанесаха множество удари по силите на ПМФ в Ирак през целия ден и Израел обяви, че извърши мащабни въздушни удари по важен военен пост, без уточнение, така по-лесно, в който са разположени войници от всички клонове на иранския апарат за сигурност. Това е много мътно название. Кой го съобщава, няма да ви казвам кой. BBC. Иран, да, BBC. Обаче иранските атаки. Дрон беше свален в близо до международното летище в Багдад. Друга вълна от дронови ракети беше прихваната в Ербил, но има и достигнали. Военноморските сили на ERGC NADSA заявиха, че са взривили 10 търговски кораба, които са се опитали да преминат през Ормузския проток, търговски кораби, а друг кораб е бил ударен от бомба близо до град Порт Мускат. Порт Мускат, това е столицата на Оман. Мускат е столицата на Оман. Аерокосмическите сили на КСИР, КСИР имат аерокосмически сили, не го знаех. Това е малко така претенциозно название. Те са също така известни като въздушно-космически сили. Това вероятно е по руски тертип, така си ги наричат. Изстрелват и атакуват град Порт Фуджейра, Дубай, Обединени арабски емирати, с балистична ракета. Дронове атакуват иракски Кюрдистан и Сулеймание. Сухопътните сили на КСИР атакуват Кувейт и Ербил. Сухопътните сили, Кувейт и Ербил, с голямо количество дронове. Значи това не са само военно-космическите. 11 годишно момиче убито в Кувейт, след като е било ударено от шрапнели. Турските противовъздушни системи свалят ирански ракети над Хатай, който ви го показа. Бахрейн беше атакуван от ирански ракети. Ливанският театър, сирийските сили, това значи хората на Джолани, главорезите, блокират сирийско-ливанската граница, твърдейки, че правят това, за да попречат на Хизбула да преминава границата и да контролира контрабандно да внася оръжие в и извън Ливан. Разбираемо. Множество ракети, снаряди и дронове са изстреляни към Израел от Ливан на север и Иран от изток. Така, значи продължава съпротивата. Израел нанася съответни въздушни удари по цели на Хизбула в Южен Ливан. Израел за себе си се прави, разбира се. Израелските сухопътни сили навлизат в Ливан поради непрекъснатите атаки на Хизбула, които са възстановени и заредени, насочени срещу израелски цивилни от друга страна на граница. За съжаление, това е абсолютно вярно. Това води до първите сухопътни сблъсъци по време на войната. Само че израелтяните са кратно по-силни. Хизбула вече не е тази, която беше. Хизбула бяха над 250 хиляди човека пехота. Беше най-голямата неофициална армия в света. Понамачкаха ги много силно. Хезбола твърди, че е влязъл в сблъсък с израелски сили, опитващи се да напреднат в Хиам. Ал-Хиам е голям град и община в провинция на Батия в Южен Ливан, както и че е изстрелял ракетни обстрели по концентрация на войски в Кирят Шмона. Кирят Шмона е много важен град в Израел. Това е северният окръг на Израел, разположен на западните склонове на долината Хула, близо до границата с Ливан. Мисля, че провинцията трябваше да се казва Самария или беше... Няма значение, забравих. Не, Галилея трябва да е. Галилея. Събития в държавата Персийския. Катар обяви, че ще прекрати производството на енергия. И какво ще правим без енергия? Катар най-богатата страна в района. Така. Гръцки изтребители F-16 свалиха множество ирански дронове Шахед близо до Кипър. Британският премиер Кир Стармър е критикуван за това, че не е изпратил британския военен кораб HMS Dragon. Той
Да, е четвъртия кораб от серията разрушители за противовъздушна отбрана, тип 45 или Дейринг, построен за Кралския флот и е спуснат на вода през ноември 2008 година, относително нов кораб, въведен в експлоатация на 20 април 2012 година. Ни го е пратил, въпреки обещанието, ни го е направил. И от тук вече е известни последствия. Прекъсване на интернет връзката в Иран през 2026 година надхвърлиха вече 100 часа, т.е. там няма интернет. Откъде взимат тогава информация и как доказват всичко това, които твърдят израелските и американските данни. Мога да повярвам на тези, които са съпроводени с фотографии от дроновете, от рипарите, от сателитните наблюдения, защото иначе от земята, от предателите там, да речем, или които им сътрудничат на място в Иран, няма как да бъде получено нито видео, нито изображение. Даже SMS TXT, не знам дали може да бъде изпратен. Иранският режим твърди, че там все още има ред и столицата Техеран е евакуирана. Предполагам, че го твърди Абас Аракчи, който вероятно не е в Иран, за да може да има как да изпраща това съобщение. При липсата на интернет как го правиш? По телефона, по кабел? Според Ню Йорк Таймс, министър на разузнаването отрече участие в преговори за прекратяване на огъня и мирни преговори. А така, британският премиер Киер Стармър заяви, Обединеното кралство действа в подкрепа на отворената търговия през Ормузския. Как действа? Така действа. Това прави. Иранският шиит аятолах Марджа Систани нарече атаките срещу иранския режим нарушение на международното право. Капитан очевидно са още веднъж. Столицата Техеран, погребението на семейството Хамени е отменено. Провежда се в град Исфахан. Огромно количество народ. Хората наистина са си го уважавали. Иранският режим отрече да е разположил наборни войници в Кешм. Добре. Телеграм-каналът на Ксир публикува името на Мочтаба Хамени. Аз дали да не ви го покажа, поне него да ви го покажа така. Той младеж, който може би ще стане най-младия ръководител на страната, сина на Хамени. Я да видим да го увеличим малко. То не се увеличава, то пък се намалява. Добре, колкото толкова. Ето така. Ето това е Мочтаба Хамени, като експерт по режима. Той между другото има само богословско такова ислямско образование, няма никакво техническо и гражданско. Асамблеята, т.е. общо събрание, го назначи за наследник на върховния лидер. То малко започва да става като монархия без монархия. Членовете на Ислямското консултативно събрание, т.е. на парламента, и бюлетинът на Ксир наредиха на иранците да изпълняват дълга си да се подчиняват, независимо кого изберат за наследник на Али Хамении. Старшият съветник на върховния лидер Хамени Мохамед Мохбер отрече, че режимът е поискал преговори с САЩ. Той между другото изглежда много светски, за разлика от този млад аятола. Да ви го покажа и него. Той, както виждате, изглежда ето така. Малко твърде черен, твърде тъмен, може да е в траур човека или просто така да е прието там, но както виждате няма чалма, няма тюрбан, няма дълги бради, доста светски в сравнение с другите. Иранският режим отрече заповед за евакуация на Мариван, Кюрдистан. Те също така отрекоха нападение срещу Мазандаран. Това са точно приграничните кюрдски райони, които са против кюрдските, т.е. от другата страна на кюрдските региони, които са в Ирак. Министърът на отбраната на САЩ публикува изявление, в което се посочва, че висшите лидери на Ксир са били убити, а техните наследници са или мъртви, или се укриват. Това е психологическа атака. Обединеният комитет на начални щабовете на САЩ заяви, че САЩ ще разширят въздушния си контрол по-дълбоко в Иран. Това ви го показах даже на картата. Губернатора на Ирбил, Ирак. Ирбил е бил атакуван с над 100 дрона и ракети, защото има американски там бази. Той заяви, че ако Ирак не предприема действия за защита на Ербил, те сами ще предприемат действия. И националната електропреносна мрежа на Ирак прекъсва по неизвестни причини. Колко могат да са неизвестни тия причини, като според мен всичко е достатъчно добре известно. Днеска говорихме за 3 и 4 март. Ето ви ги, 3 и 4 март отново. Ето е картината. И голямата част от тия събития тук, вече, особено ето тук, сблъсъка. Забележете, че тук такива новини нямаше. Ударите се навътре и не обхващат този район. Това беше 28, това беше 29, тук също няма нищо особено. Не, 29 е първи, извинявайте. Това беше втори. Това беше трети, на трети вече започва тук патакютата.
и на 4 започва да се усилва точно тук. Голямата патекюта. Така че всичко е съвсем логично. Понеже изминаха вече 1 час и 5 минути, не искам тази вечер да прекаляваме, защото утре искам да минем 5 и 6. Освен това съм приготвил от други неща, пък и нещо започваме малко да игнорираме вътрешно-политическата ни картина, където също има интересни веселби. Вероятно сте в течение, че Костадин Костадинов смята, че Възраждане са най-правилните, най-подходящи и единствено възможности, които трябва да проведат преговорите с Иран, за да не удрали Иран България, за да могат Коцето и Възраждане да станат спасителите на България. Другия въпрос е как Коцето смята, че има най-добрите позиции да разговаря с Иран или с иранското посолство или с иранското ръководство, при положение, че ходи в института Куинси, при положение, че се думкаше в гърдите за трампист, при положение, че искаше да връзва българския лев за американски долар, при положение, че се хваляше със своите посещения в САЩ и при много други положения, които честно казано, не знам защо той реши, че той има най-силната, най-правилната и най-добрата позиция за това. Иранското посолство в България са хора, сериозни професионалисти. Знам го от хора, които работят с тях, българи. Няма да посочвам с пръсти. Те си го знаят, може и в момента да гледат. Това са наистина еродирани, подготвени хора, които наистина следят нещата, какво става в България, кой какъв и кой за какво става. И те прекрасно знаят. Така че предложението на Коцето нека ви напомня, че Коцето имал някакви отношения с един странен сириец в практически бандит във Варна, който направо казано приватизирал и се опитал да разруши едно от бомбоубежищата, едно от големите от наследните, за да построял нещо там, което да го продава естествено после. Тоест, когато имаш нещо общо с хора, които разрушават, ликвидират или приватизират бомбоубежищата, където в случай на случай, Варна е един от вероятните случаи на случаите, това означава, че обричаш хората, които биха могли да се скрият там, на смърт и на опасност. А в същото време казваш, ние искаме да сме спасителите. Малко така не е както трябва. Тази форма на... Няма да го нарека лицемерие, защото според мен някаква друга дума трябва да се измисли тук. По-скоро неадекватна оценка на собствените възможности и на собствената позиция, за да говориш с такива хора по такива въпроси. Или даже не е имал никакво намерение, просто оказва за вътрешна употреба за пред България, за да върви предизборната кампания, т.е. тогава вече предизборна демагогия. Демагогия мисля, че е по-правилната дума. Не лицемерие, демагогия. С такъв профил, с такива активности, с такива политически пристрастия и с такава вече написана собствена история, да си кандидат за такова нещо, малко странно ми се струва. Надежда Нейнски, да, и на нея може да се разчита само за лоши неща да се случат. Най-доброто, което може да направи, е поне да мълчи и да не прави нищо. Надежда Нейнски. Защото винаги, когато направи нещо или каже нещо, то винаги е само лошо. Всичко, на което може да се надяваме на това служебно правителство, ние имахме, както знаете, надежди на няколко от тях, ама в случая имаме министър на външните работи, който ви казах, той трябва да мълчи и да не прави нищо. Въпреки че, за съжаление, не мълчи. Тя е на такава възраст, дето обича да говори много. Тя и преди това, като всяка жена, обичаше да говори, пак сега, за съжаление, нещата се влошават. Имаме министър на отбраната Дени Запрянов, който направо си призна, че фактически той е дал разрешението без, нарушавайки всичко това, което ви четах над половин час от публикуваното от адвокат Румяна Чиналова. Нормативни документи, до посиняване, до втръсване, половин час ви ги четах. Всичко това с един лек, елегантен замах на китката или намигване, или не го знам какво е направил. Дени Запрянов го е тук улео, дето се казва, кацайте да му се не види, правете каквото си искате, затваряме летището. Дени Запрянов. Корман Исмаилов също е в схемата. Дени Запрянов и Корман Исмаилов. Ако трябва лицата, които са пряко, персонално, длъжностно отговорни, двама са. Естествено, и двамата са министри на Андрей Гюров. Например, министра Андрей Гюров, назначен с подписа на президента Илияна Йотова, която няма как да не е отговорна, защото, както видяхте, Велизар Енчев има съвсем основателни очаквания, забележки и упреци към нея. Имаме тук един кандидат да управлява България. Не говоря за Коцето. Той иска да направо да я преосновава. За Румен Радев, за моя земляк става дума. Къде е неговата позиция по въпроса? Той отиде в Стара Загора с кмета от ГЕРБ, с групата от ГЕРБ на 3 март беше в Стара Загора. Какви са тия кампании, бе?
Нали от Румен Радев се очаква той да отстрани ГЕРБ и ДПС ново начало, поне този модел да бъде премахнат. Той човек започва кампанията си с посещение в Германия и в България първата му публична изява беше на 3 март, само че се смета Живко Тодоров на Стара Загора, който е гербаджи, имал ден първи, даже от минус първите дни до сега. Толкова мандата вече, 4 или 5 мандата вече ги извъртя. Откак има ГЕРБ, той е там. И гербаджиите там приветстват Румен Радев, все едно, че Бойко Борисов и заедно ходят. Някой разбира ли ги тези неща? Някой разбира ли какво означава всичко това? Така че ако става дума за някой, който трябва да заеме истинска мъжка твърда позиция по отношение на тези казуси, военни казуси, които сега възникнаха от тази война и ние сме в обсега на тези ракети, реално сме в обсега, аз не мога да ви посоча нито един от служебното правителство, за съжаление почти нито един от парламента, който наистина може действително да се справи с тия неща. За това нещо става, например, Велизар Енчев. За това нещо, прощавайте, става и Волен Сидоров, колкото и да е несимпатичен на много от вас. За това нещо стават хора, които имат този опит и които стоят твърдо на тази позиция. И които не са омацани с отношенията по отношение на Тръмп, любимия, ние сме трампистите, нито така това Куинси институт, Соросовски. Куинси институт е Соросовски институт, бе, хора. Той е добре, че който не е ходил до Израел, защото ще да хори сигурно се снима и той там около Мосад или някъде другаде там с бибините. Някой и какво ще да стане тогава, пак ще ходи да преговаря с Иран или какво? Много интересно ще да е. Аз не се сещам в момента за име, което е в парламента или в правителството, което става, а то наистина има такава необходимост. Тоест, който е озвучил на глас една реална необходимост някой от България да може да говори в момента с Иран. Той се кандидатира, но той не става, според мен. Лошото е, че като казвам кой не става, не съм в състояние да посоча кой става от парламентарно представените. Сещам се за извън парламентарно, не представените. Така не се прави. Така няма да стане. И нещата са много зле са. 1 час и 12 минути. Я да видя какво направихте в тази анкета, бе, хора. Гласували сте 388. Току-що го опресни. 388. Притеснявате ли си, че България ще бъде ударена от към Иран заради базите на САЩ и летището? 3%, което е, може би, колко се получава? 10 човека. НАТО ще ни пази. Предполагам, че това са шегаджиите у нас. 11% са казали не могат да преценят. Това са около 40 човека. 17%, не знам колко, около 50-60 гласа вероятно, не достатъчно далече и не въвлечени сме в процеса, но за съжаление смазващото мнозинство от 69%, почти 70%, сте казали, че да, особено ако продължи, а той е на път да продължи и утре ще ви разкажа защо ще продължи, за съжаление. Чисто количествени параметри, подготвил съм няколко и в парка се надявам да направя още 2-3 записа, защото има доста натрупани неща, за да не остареят. Отново искам да благодарим на Стефан Българска цивилизация, на първите 2-3 по време, на Алфа Браво Чарли 111 за супер стикера, втори път е задал въпроса, който вече обсъдихме, Георги Илиев, Hello Kitty, Бог да пази майка България. Малко остана да забрави нещо. Вън от Европейския съюз и НАТО. Смърт на фашизма, свобода за народа. Владимир Путин, супер стикер, сърдечно благодаря също. Пак Алфа Браво Чарли, трети път, бе, Георги, нямаше нужда, бе. Аз нощи именно за гражданска отбрана задавах този въпрос, но явно не е минал тук. Не съм го видял, наистина, признавам си. Лина 82 ДК, и на вас искам да ви благодаря за супер стикера. Слуга на Акита Ино в памет на другаря Джугашвили. Бог да го прости наистина. Тото Морчев, и на вас искам да ви благодариме. Миленка Кълмушка, да сте живи и здрави. Надявам се, че поне за Сталин Дима успял да го изгледа. Доктор Илиев, и на вас искам да ви благодариме. Бос SPLS, каквото пише това чета, и на вас ви благодариме. Swix Driving Channel 9828, господин Пасков, лято ще ходите ли на море Приморско? По принцип има такива планове, обаче най-вероятно няма да е Приморско, а ще е на едно друго място, ще ви пише или ще се чуем, ще го направим, ще го уточним, защото няма публично да го казвам. Може и на Приморско да сме. Обаче има вече едно друго стъпване на едно друго място, което трябва да си го стопанисваме. Така че затова може да сме на друго място, но може и на Приморско.
Марио Габеров 9327 и на вас искам да ви благодаря. Значи, ако ще ходим на Приморско, това ще е или до края на юни, даже си мисля да е в първата половина на юни, даже си мисля да е в първите 10 дена на юни, или след края на август. Това са приятните моменти, когато може да се отиде приятно на море в България. Останалото, сами го знаете, блъсканица, ръганица, жега, водата е като чай, даже не може да те охлади, и няма къде да си паркираш колата и е лудница. Това не е нашата представа за почивка. А нужда от почивка реално има. На всички останали сърдечно ви благодаря за времето, за търпението, за присъствието, за опората. Въоръжавайте се, но не само с овче търпение, носете си личната отговорност, спазвайте правилото на редактора, изключете си телевизорите и си включете здравия разум. Още веднъж проверете за харесванката, още веднъж проверете камбанката, черничка ли, да не ви е дезабонирал този YouTube, и продължението следва със сигурност утре, 5 и 6. Тоест днешния и утрешния ден ще го разгледаме. Вече малко по-плътно и се надявам да влезем и в вътрешно-политическата нашата тема. До среща!